Привет на всички! Сутрешната ни Zoom среща приключи. И нарочно така ви показвам пейзаж. Мога и аз да се покажа. Здравейте! И да ви кажа първо, че хората, когато позакъсат, ето една приятелка, съпруга ѝ, е бил 12 дни в болницата с инсулт и се сеща, че трябва да посещават Zoom. А когато се казва, че човек трябва да се поддържа в добра форма и да не стига до крайни състояния, никой не се съобразява с това. А тялото е един инструмент. И какво трябва да правим? Да го поддържаме, да е във все по-добра форма. Когато той е във все по-добра форма, състоянието на духа е на макс и душата като посредник между духа и тялото натрупва опитности. Всички говорят за любов. Любовта преди всичко. Да, любов. Как да се обичаме? Така, ако се погалваме, е нежна любов. Ма виждате, от нежна любов хората искат да им е добре. Докъде стигат? Състоянието им с годините не става все по-добре. Питайте и търсете съвет само човек, който с напредването на годините става все по-добре. Не е лесно да станеш млад. Иска се постоянство, всеки ден и дисциплина, капка по капка. И за кой ли път съм казал? Какво иска народа? Иска някой да му случи неговото състояние. Но няма такова правило в живота. Така са ни научили, но всъщност не е така. Най-доброто случване е, когато го направим ние за себе си. А това изисква взаимопомощ, изисква концентрация, адаптиране, преобразуване, подобряване състоянието на нашите клетки. Как става това нещо? Ден след ден. Няма как да стане изведнъж. И нека това да стигне до всеки. И млади, и стари, малки, големи, много болни, малко болни, имат ли постоянство, могат да си подобряват състоянието. Не накрая да сме куцащи, скърцащи на земния ни път. Да. Разбира се, никой или нито едно тяло, а изключителна рядкост, да си замине заедно с душата, това нещо е изключение. Но може да вървим по този божествен път и някои, които са били достигнали до това ниво, са успяли. Но така или иначе, не е лесен път. Трудният път е истинският път. Ама колко да се обичам, колко да правя упражнение, минута, две или колко да се обичате, толкова. Ако правите всичко по-здраво, по-добри резултати ще имате. И вие си направете изводите. Къде, колко, защо и как. И всеки ще си носи кръста. Не става на сила, но имате ли желание? Има подкрепа. Всеки ден в Zoom, сутрин и вечер. Zoom е 24 часа на разположение. От 18 до 25 първия семинар, след това всеки месец отново семинар. Така че имате възможност да работите и да подобрявате състоянието си. По-навреме, по-добре. Старая се да мотивирам колкото мога, но няма как да свърша вашата работа. Мога да ви мотивирам, да ви подпомогна като специалист, да ви насоча, а вие да си свършите работа. Спасението на давещите се в ръцете на самите давещи се. Та така, това от мен. Живи, здрави. Ето и аз тренирам. И там на спортната площадка хората тренират. Малко релакс след сутрешния Zoom.
и, както се казва, до нови срещи. Всичко най-добро. Надявам се, че разбирате това, което казвам и показвам. Чао, чао!